Ама ти малко бе. Има един лабрадор там в нашия квартал. Това толкова е алчен за тази топка, ама значи захапва от едната страна, от другата страна му виси език. А и не сме да я пусне да си оправи езика. Той беше така първи път, като я намери тази топка. Като игра се в клетката с нея, не я даваше, не знаеше да яде или да пази топката.